малък се оправям сам с проблемите и не съм от децата, които казват, ще кажа на баща ми. Ще кажа на майка ми. Не. Баща ми казваше, няма да се плашиш на големите. Ако някой те удари, ти го удръж 5 пъти, независимо, че той е по-силен и по-голям от теб. Силно ще набие, но другия път ще се съобразява с теб. Това е част от възпитанието. Баща ми, спортният прякор ме бил сатаната. Цивилния е лорда. Истината е, че това се точно това биткаджийското поколение, където по-силния е по-популярен. Но се случи преди вече 20 на години. В щатите на едно събиране, един рожден ден, става дядото на детето, от другия край на масата и ме сочи с пръст и казва, а ти толкова ми приличаш на един, ама това е само прилик и седна. И аз тогава сетих, че дядото е бил боксер на времето. Ами викам, ако приличам на Георги Милев, да знаеш, че съм Георгиев Милев. И по някаква случайност, тогава между листата за рисуване имах последната снимка на баща ми. И показвам снимката, от който този човек се удари по главата. Къде мога повярвам, че на другия край на света се запознавам с сина на Георги Милев. Моя баща почина, когато аз бях на 14 години. А се разведоха с майка ми, когато бях на 2 години. Точно заради този екшен, живот с спорт и алкохол, така в комбинация, много бързо се развиват нещата. Майка ми пък е изключително благороден човек. Някаква синя кръв беше тази жена. Начина по който въобще се поставя в пространството и всички го оценяваха това. Тя беше много силна личност, но баш силната личност беше баба ми, нейната майка. Някакси заложено ми беше да може да се справя с каквито и да е трудности. Ако ме питате, що е тази моя сетивност за децата, защото съм бил в дом за деца. 3 години съм бил в дом за деца и видях какво се случва с децата, как децата плащат грешките на родителите си. И когато се случих аз за това място, бях 5-ти клас, си давах сметка, че изключително здравословно ми подейства. Че имам да се оправям само тук нататък. За мен това беше израстване. Не беше в ущърб на моето развитие. Това са нещата, които ме спасяват. Изкуството. Рисуваш, свириш, отдаваш се на нещата, които смяташ, че си заради тях тук. Чиста ти си, наказва изкуството. Абсолютно безмислия речта. Той е теста за приемане. Значи, тук идват хора, които харесват това, което прави. Това, че той иска да вземе тая работа и да я сложи на стената. Какво повече, колко по-близо трябва да ми е този човек? Тоест, ясно, че той е човек от моята кръвна група. Може да си говорим до безкрайно. Това истинското общуване за мен е това, което
което се прави с неща на изкуството. Това, че сме приели ние да си общуваме чрез приказки, не значи, че владеем изкуството на приказването, което се отдадеш на заниманието си, до така степен отваряш този канал към себе си от Бог, че въобще не е важно ти кой си. Според това, с което той те е дарил, всъщност даваш. Това е, което ме прави щастлив.